B-N-S-N, Бънсен, той е звяр! Бънсен звяра. Нито мечка, нито ячи. С ръчените спагети! Има дупка за конфети. Бънсен, той е звяр! Майки е добър приятел. Вижте ме, не съм предател. Приятели сме си без край. Бънсен, той е звяр! Тук пред вас стои Аманда. Зла е тя с пропаганда! С полиция го гони, иска го навън. Го прогоня и ще го набие по носа! За мен е супер яко, знайте. Бънсен, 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 той е звяр! Феята на зъбките. Мъкълдънк. Ето ти рестото. Какво има? Рибените пръчици ли се бунтуват или имаш земетресение? Изглежда си прав за пръчиците.